Наближава лято. Ще се ходи на планина, на море, разходки с семейството или с приятели. Ех, чак се размещах. Горещият сезон, в който винаги търсим хладината на морето, близката ръкичка или градския басейн. Спирам с описанията, защото преди всичко това е технологично ревю. Но споменатото горе все пак е свързано с продукта, който ще ви представим в следващите минути. Става дума за струващият съвсем малко над 100 лева Kodak EasyShare Sport камера C123. Още от самото му наименование се сещате, че става дума за компактна камера със спортен дух. Спортен до толкова, че да го изпускате в калта и след това спокойно да влизате, за да го измиете в ръката. Междувременно можете да се гмурнете, но на не повече от 3 метра и половина и да направите няколко подводни снимки. Страхотно! Никога не съм вярвал, че това удоволствие може да бъде с толкова достъпна цена. C123 се предлага с няколко различни, предимно жизнерадостни цвята. Сред тях са оранжево, синьо, червено, жълто, сребристо и неутрално черно. Формата е също толкова весела и разчупена. В лявата си част има издатина, която е направена с цел по-удобно хващане на иначе малкият фотоапарат. Той тежи 175 грама, широк е 94 мм, а височината и дебелината му са съответно 66,6 мм и 29,4 мм. Основният използван материал е здрава пластмаса, както има и гумени уплътнения. Метал е наличен само около оптиката. Започвайки от сензора, тук имаме CCD с размер 1 към 2,3 и 12 мегапиксела, които при максимална резолюция постигат снимки с съотношение 4026 към 3026 пиксела. Това е оптималният качествен вариант, иначе за протокола максимум е 12,5 мегапиксела с 4102 към 3057 пиксела. Но той не е препоръчителен спрямо производителя. Разбира се, при ръчна настройка на режимите можете да преминете при снимки в съотношение 16 към 9, за които фотоапаратът използва ресурс от 9 мегапиксела с максимална резолюция 4000 към 2248 пиксела. Варианта, при който можете да направите най-много снимки, е при съотношение 4 към 3 с 3 мегапиксела и максимална разделителна способност 2048 към 1536 пиксела. Качество напълно достатъчно за аплоуд на снимки в социалните мрежи. Видеоклиповете се снимат в VGA качество и формат 4 към 3 с 640 към 480 пиксела с 30 кадра в секунда. Говорейки за пространство, Kodak EasyShare C123 разполага с вградена памет от 32 МБ, но пространството може да нарасне с до 32 ГБ посредством слота за карта памет, съвместим с Secure Digital и SDHC. Връзката с други устройства може да се осъществи посредством AV изход или USB версия 2.0. За споменатата в самото начало на ревюто оптика можем да кажем, че е съвсем базова. Тя има едно по-оптично и 5 по-цифрово увеличение на картината с 35 мм еквивалент. При видео е активно цифровото увеличение. Всичко заснето може да се види посредством 2,4 инчов LCD дисплей с 112 000 пикселова резолюция. Дори да изтощите захранващата батерия, C123 не е капризен. Можете лесно да го заредите с две нови, съвсем стандартни, литиеви батерии AA.